Вика, маймуната сте вие. Каква снимка, бе? Вика, извинете, това Вика... Ама извади телефоните и снимай. Некъв импресионист ли е Вика или е някаква маймуна? Вика, не, Вика, това е огледало. Подредете се пак. Нема, да Ники снима, бе. Мери. Мери, аз се върни да огледал. Мите. Митко се вижда, вижда се. Айде, Мите. Майче, това снима. Добре, нищо не правя. Сега да не го държиш плътно до тебе, защото нищо не се вижда. Защо че ме снима мен? Не е смисъл, нищо няма да видят хората. Ще видят плътно. В скулптурата има ли такъв, като в живописта, реализъм или какво се казва? Това по-реалистично е това. Да, за това Това го класифицираме. Но най-яката, с която сме виждали, е в Кембридж. Това просто бие всичко такова. Направена с вуал, но през вуала се виждат Аз съм очите. виждал снимка, да. Аз съм го виждал на живо, човек. В Кембридж е уникална статуя. Я да видим в двора, какво се види? Е огромна. Човек, това всичко е лувър. Това е вътре в двора, не е... Вече приятел. Нали? Ами всъщност вътре не си бил си отвън.